библейския наратив Египет е място на робство и бягство. Робство на евреите и бягство и изгнанничество на светото семейство заради преследването от Ирод. Но Египет е и път към обетованата земя и завръщане у дома. Проклятие и надежда едновременно. Обещание за бъдещето и вечността. А според църковното предание, това е още територията, в която се заражда монашеството. С други думи, Египет е една от люлките на християнството. Достатъчно е да споменем само имената на подвижници, като свети Антоний Велики, свети Павел Тивейски, свети Макарий Велики, свети Пахомий Велики, свети Йоан Лествичник и други. Светини маги се движим от дълбоки азиатски юг на полуостров Синай, високо на север в африканското континентално тяло на Египет, Нитрийската пустиня. Пустинята всъщност винаги е една, в метафоричен, но преди всичко в духовен смисъл. Тя е пространство на изпитания, изкушения, подвиг, но най-вече на неизменното Божие присъствие, което подкрепя своите си. След толкова много епизоди на 70 по 7, най-накрая снимаме в надвисналата над София Витоша планина, в района на Златните мостове. Тук е толкова хубаво с тая ръкичка, толкова много вода. Като се спомня безлюдните синайски пустини, колко бяха страшни и безводни. Всички ладите бяха пресъхнали, долините на реките. Беше, това наистина е, може би, една от най-страховитите пустини, които сме прекосявали на Синайския полуостров. И не знам дали заради това, че беше зима, имаше такива страховити ураганни ветрове или нещо друго, обаче изживяването беше много силно. От обетованите земи, като се озовахме в Египет, все едно се прехвърлихме наистина от светите земи в изгнанието на в египетските пустини. Да, и това усещане много се засилваше от факта, че още веднага след като преминахме сухоземната граница между Израел и Египет на Синайския полуостров, започна насякъде се усещаше това засилено военно присъствие и все едно бяхме като на нещо като на война или не знам, много повече отколкото в Израел и Палестина. Вчера беше ужасяващо преминаването ни от Израел към Египет. Военните ни задържаха, не ни позволяваха да стопираме, нито да вървим пеша и конфискуваха паспортите ни. Насякъде има военни бариери и установки и много се притесняваме за бъдещето ни придвижване през Синайския полуостров. Не можехме да продължим нито пеша, нито на автостоп. Те не ни позволяваха изобщо да се движим и това продължи горе-долу през целия ни едномесечен престой в Египет, на юг към Судан. Трябваше да се криеме, да залягаме в камионите, когато имаше контролно-пропускателен пункт. Всъщност до някаква степен това е оправдано, особено на място като Синай, където има толкова много размирици, терористични актове, Северен Синай е отцепнически регион, строго контролиран, защото до преди няколко години буквално там, а може и до ден днешен всъщност, още да функционират тези тунели, които откриха за снабдяване на газа с оръжия. Въобще регионът е много сензитивен политически и много турбулентен. И разбира се, е нормално да се притесняват, когато трима туристи с раници решат да вървят пеша през Синай. Но нас като свободолюбиви хора, това много ни тежеше. Беше много тягостно придвижването и постоянно имахме проблеми. Всеки ден, на всеки 10 км, обяснения, полицейски разпити. И това създаваше наистина едно усещане, че сме влезли в египетското робство. Само че нещо като обратния преход. Вместо от робството в обетованата земя, ние излязахме от нея и се озовахме метафорично в това робство и
Даже си спомням, че нали се шегувахме, че сега ако можеше някакси да се отвори Червено море, на което къмпингувахме първите дни, бихме избягали обратно в, по светите земи, в обетованата земя. Но всичко, което видяхме в Египет, не само си заслужаваше, но беше безценен поклоннически опит. И също както Светото семейство е преминало този маршрут от, от светите земи към, към река Нил. И ние по някакъв начин се отправихме по техните стъпки, имайки това усещане, че сме преследвани, че бягаме, че трябва да се крием от някого в тези враждебни пустини. Всъщност, ако трябва да сме абсолютно честни, нали, много от случаите ни третираха съвсем уважително египетските военни. И, всъщност... да, имаше такъв случай, в който даже ни намериха ресторан, в който да си разпънеме палатката, за да сме насигурно, след като трябваше да говорим с директора на полицията, който ни обясни надълго и на широко, че в Египет нашия начин на пътуване не е възприет и за наше добро най-добре е наистина да спиме в пишния ресторан за сватби, който ни бяха открили. Да. След Червено море, първата ни спирка беше манастира Света Екатерина в центъра на Синайския полуостров. И до него също се добрахме изключително трудно, като си спомням, че последните 2-3 км извървяхме пеш и духаше вятър с може би близо 100 км в час, пориви ледени през декември. Между другото, Синай е единственото място в Египет, където вали сняг и няколко дена след като си тръгнахме, действително връх Света Екатерина, едноименния връх, който е недалеч от манастира, беше покрит с сняг. Но ние нямахме представа от това нещо и като едни абсолютни лаици на тръгване от България да си бяхме казали, о, ние тръгваме в, към Африка. Защо да носим фито и да е... Банани, маймунки, палми. Представете ни от учебниците по география не бяха съвсем Да, това ни беше точни. Първото африканско пътешествие и реално имахме леко изкривени представи за климата на африканския континент. Да, всъщност вървяхме повечето време покрити с одеялата, с спалните си чували. И спомнеш си онези българи, които като ни срещнаха, се изумиха, че като чуха българска реч, че ние си общуваме едни с други на български и казах, вие българи ли сте? Приличате на муджахидин. Да, но нямаше как. Условията бяха тежки. И когато се озовахме пред огромната крепостна стена на този монументален манастир, който император Юстиниан всъщност построява в сегашния си вид 6 век, въпреки че още от 4 век там има параклис и църква. Но огромната крепостна стена и самия манастир от 6 век изглежда просто невероятно насред тази безлюдна пустиня. И когато застанахме пред крепостните стени, само това си мислихме, дано да ни дадат подслон вътре, защото просто иначе ще няма умрем, как да буквалния смисъл на палатка, дума. Както обикновено, да. Отвън. Просто изглеждаше толкова недружелюбно всичко. И... Манастирът никога не е представил да функционира от неговото създаване заради този декрет който е издаден от самия пророк Мухамед, който разрешава на манастира дори в най-тежките времена, той не престава да функционира, като за определени години мисля, че входа му е бил зазидан и припасите и монасите, които са влизали и излизали, трябвало да бъдат спускани и вдигани с въже, с кошове от високите стени на манастира. Да, мисля, че тази порта, нали, през която ние влязахме, реално е избита в стената, направена в съвсем скорошни времена, може би преди стотина години или нещо такова, ако не се бъркам.
И тогава на портата ни посрещна този бедуин арабин от местното бедуинско население, което обитава земите около манастира, пустините. Те са специален клан, който още от времето на Юстиниан се грижат за охраната на манастира и говорят перфектно гръцки, не че са го научили в училище, а просто самите им семейство. Винаги, да, както се помнят, да, си говорят на гръцки. Те от поколение имат тази мисия да охраняват манастира, да са охранителите му, като много е странно как в същото време запазват традициите си и даже ислямската си вяра. И едно от нещата, което много ме порази мен лично, беше, че вътре в самия манастир имаше малка джамия, която те да могат да посещават и да се молят, действаща. Това просто беше нещо наистина уникално, как въпреки всичко има любов, въпреки голямото различие. И манастира им е оказал, нали, тази любов все пак да не ги ни зверне, тъй като те са си отдали целите животи, поколения да го охраняват. Монасите ни посрещнаха много гостоприемно, въпреки че нито се бяхме обаждали преди това, нито бяхме предупредили по някакъв начин за нашето идване. Просто се изтърсихме така с раниците и без изобщо да се замислят, моментално ти дадоха килия на тебе, на мен стая извън портите на манастира, тъй като има такова устав, нали, правило, такова правило по... да. Манастирски устав, жени не могат да приспиват вътре, във вътрешността на манастира. И тази среднощна, т.е. то не е среднощна, но много ранна литургия, която ни очаквахме с такова вълнение, понеже нали, бяхме дошли за Рождество Христово. Това беше 24 декември вечерта, бъдни вечер и... На 25-ти, усъмвайки, с нетърпение отидахме в храма. То всъщност беше започнала полунощница часове, още в 3:30 ти беше отишъл, нали? Да, така беше, да. Много рано. Голямата манастирска порта отвори в 5 и нещо и тогава и аз се присъединих. И още си спомням силуетите на десетките монаси, молитвената атмосфера беше... Нещо не от този свят, наистина. И не можех... Някакси ни се стори, че въпреки, че не разбирахме гръцки, че това не е службата за Рождество Христово. Нещо беше различно. Не различавахме трупара на Рождество. Не че толкова знаем гръцки, но... нали, и като свърши, питахме отците, а отци, нали, честито Рождество Христово. Почнахме да ги поздравяваме и те бяха много изумени. Казвам, днеска е Свети Спиридон, нали, така беше. Оказва се, че се по стария календар и въпреки, че Гърция е приела новия календар, самия манастир си е останал по... Ами те всъщност те не са под Вселенския патриарх. Мисля, че самия манастир е под Йерусалимския патриарх. Не, със сигурност не беше част от Александрийската патриаршия, която е по новия стил. И тогава един от монасите, нали, каза, да, ние сме по единствения верен календар, когато поговорихме малко по този въпрос. Въпросът с календарите наистина е много объркващ. Силната сложен. Духовност, която бликаше вътре, в стените на този манастир, се излъчваше от монасите. Те, въпреки малката бройка, бяха наистина като едни войни, стожери на православието. И насред нещо, арабските насред, пусти. Да, заобиколени от мюсюлмани от всякъде. Да. И... Продължава да не върви на комари този следобед, този вечер, явно спомняйки си за Африка. Приключенският дух от пътешествията се е запазил и по време на снимките непрестанно сме заобиколени от такива предизвикателства. Първият подарък, който ни направи света Екатерина в нейната обител, беше, че ни удостои да се поклоним на мощите и на нейната десница. Точно се мутаяхме след светата литургия и
църквата. Ние бяхме тръгнали да излизаме дори. Отеца ни помоли, ни каза, останете за малко. И останахме заедно с едно гръцко семейство. След като всички напуснаха... Се чудихме защо ни повика. След като всички са си тръгнали, вече църквата беше празна. И тогава той извади десницата на света Екатерина и имахме невероятното щастие да можем да се поклониме на мощите й. И също така ни освети и подари по един пръстен, инкрустиран с името й. Да. Благословение от манастира. Да, това беше... И не само това, но каза, изчакайте малко, сега ще отидем отзад и ни заведе в едно от най-светите места в манастира, което се намира точно зад светия алтар. И това беше мястото, на което е горяла неизгарящата капина, където сега в момента има храст, с който се смята, че като потомък, не потомък, но как се казва... Да, като... Да, от оригиналния храст, който е растял там. И трябваше също да се събуеме боси, така както... Моисей е приближил капината, защото земята е свята. След това се запознахме с руснака Алексей от Владивосток и гърка Николай и покрай тях... Поклонници като нас. Да, които също бяха отседнали за няколко дена в манастира като поклонници. Всъщност покрай тях серията с такива невероятни събития, с които бяхме удостоени, продължи. След като разгледахме музея на манастира, който има просто невероятна колекция от антични свитъци, предмети от 6, 7, 8 век, сред които е иконата на Господ Исус Христос Вседържител, Пантократор, най-ранното запазено изображение от 6 век, което нас лично много ме впечатли просто начина, по който е изписан този образ върху иконата. Не знам, наживо е смисъл да видиш иконата, нали, не на снимка, не от компютър, не е възпроизведена. Беше много, много силно усещане и тази несиметричност на лицето наживо е още по-въздействаща. Нали, двете природи на Господ Исус Христос, човешката и божествената. Музей е отворен за всички, но библиотеката на Света Екатерина е със специален достъп най-често за учени, хора и следователи, които следват старинни ръкописи. Води се, че тази библиотека е втората след Ватиканската библиотека за съхраняваща такива старинни... Като брой ръкописи, да, като количество старинни ръкописи, това е второто най-голямо хранилище в света. И въобще интересно не очаквахме... Интересно е, че тези свитъци са били съхранявани из стаите на манастира до съвсем скоро в разни кошове и така нататък. И от съвсем скоро са започнали всъщност, да се събират. 2014 година библиотеката е съвсем нова, но построена, завършена е 2014 година и сега вече всичко е, нали, с по най-модерни технологии за поддържане на определена влажност на въздуха, температура, светлина, температура. Специални метални контейнери, в които се съхраняват самите текстове. Но по-интересно беше самите свитъци, които всичко беше на пергаменти. Всъщност, ние се шокирахме, когато приятеля ни, гърка Николай, каза, отиваме в библиотеката, отец Юстин ще ни прави обиколка вътре и ще ни показва старинните свитъци. И още си спомням усещането, когато ни показа тази древна пергаментова книга на глаголица. И се чудихме как така е попаднала на глаголица тук, нали, от славянските земи. От 10 век или 11 беше ръкописа. И ние го държим 10 века по-късно, той ни даде да го пипнем с ръце. Това беше просто... Имаше много текстове такива, които точно си лечеше хилядите, десетките хиляди, може би стотици хиляди от гръщания на страниците с останалите следи от монасите, които са ги чели. И цялото това
материално богатство, което всъщност е духовно, по някакъв начин не свърза с хилядите монаси, които са живеели в този манастир и в другите манастири, които са били в региона, които са били есенцията на човечеството от това време и които са били не само духовни подвижници, как да кажа, като войни, като... но освен това са били като интелектуално, интелектуалния каймак реално на обществото. Да. И това по някакъв начин, този архив. И ние по някакъв начин се пренесехме в това време и наистина усетихме какво е било, че православието наистина не е само в текстовете на Светото писание, но и на всички тези святи хора, които са запазили това предание и са ни го предали и на нас през вековете. Да, и последната, всъщност предпоследната спирка от поклонническия ни път през Синай беше, когато отново отец Михаил каза на Николай. Как се казваше неговата длъжност? Пазител на... Да, той беше скевофилакт, пазител на съкровищата, на реликвите, ценностите, които се съхраняват в манастира. Извади един огромен ключ. Да, античен ключ и каза, ето това е ключа за скита на Свети Йоан Лествичник, за пещерата. И тръгнахме с Алексей и Николай на експедиция сами, без гид, по една такава долина, много страховита. И си представяхме как е живял Свети Йоан Лествичник на това място години наред, докато е писал известната си книга Лествицата в тази пещера сам. Направо и самата пещера с каменния одър, на който също така той е, самият да. Той е лежал. Това също беше пак един скок, едно връщане във времето и едно докосване до светеца, да, до светоста. За съжаление не успяхме да влезем, но я видяхме в килията, в която се е подвизавал Свети Паисий Светогорец в сегашни времена, нали, сравнително модерната история на... Да, това беше докато се изкачвахме към върха. Да, когато тръгнахме да покоряваме, така да се каже, връх Синай, на който преданието разказва, че Моисей е получил скрижалите с 10 Божии заповеди. Мястото е изключително почитано не само от православните християни, но също така и от мисиоманите. Те също почитат този връх особено много. И затова на върха има и джамия, и църква изградени. Но там вятъра също продължаваше така да ни брули с огромна сила и не можахме да седим дълго и да се наслаждаваме на гледката отгоре към тази целия... суровост, да. Суровост на планината по някакъв начин наистина са едно... Също така имаше духовно преживяване в самите нас, като, точно като връзка с... Старозаветните събития. Да, и по-скоро с безкрайния всемогъщ Бог, който наистина обитава навсякъде и всичко. И връзваха се по някакъв начин точно с тази сурова обстановка, която беше на планината на върха. Да. Синай е просто невероятно място за поклонение. Ние излязахме из... не знам как да кажа, не избягахме, ами да, някакси избягахме почти от полуострова и от суровите му условия, скрити в карусерията на един камион, който ни оказа голяма милост, като ни взе, за да можем все пак да стигнем и до Нил, до река Нил и най-сетне всъщност да стъпим на африканския континент, тъй като Синай се води географски част от Азия и едва след като преминахме през тунела на Суетския канал, да. Вече наистина започна същинската африканска експедиция, като
Разбира се, първото място, на което, към което се отправихме, беше Кайро, египетската столица. Един град, който е много вдъхновяващ, смущаващ, объркващ. Това е мегаполис с, може би, не знам, над 10 милиона жители със сигурност. Много хаотичен, шумен, обаче в същото време екзотичен, загадъчен. С огромни пазари, лабиринти. Да, и слял в себе си две култури. Арабската исламска култура и коптската християнска култура. Ние все едно не си давахме ясна сметка допреди посещението в Египет, колко много са всъщност християните в мюсюлмански Египет. Те доскоро са били над 50%, а в момента със сигурност са около 20%. От населението на Египет са християни всъщност, а не както в нашата представа, нали, че Египет, Египет е просто... Да, исламска, исламска държава. Страна, да. И в Кайро за нас, нали, на първо място беше най-важно да посетим ротондата Свети Георги, която си е православна, нали, не коптска, нали, част от... богатството въобще от свети места, които стопанисва Александрийската патриаршия. Тази ротонда, в нея много ме впечатли една арабка, която седеше пред иконата, там вътре има голяма чудотворна икона на свети Георги и толкова пъти я докосваше и плачеше пред иконата по един толкова докосващ сърцето начин, че накрая да. И ние почти се разплакахме, просто виждайки тази молитва, тази почет към свети Георги. Да, тази с цялото си сърце и с цялата си душа, наистина като страстна молитва в възможно най-положителния смисъл на думата. Да. Свещеникът в ротондата Свети Георги, след като по време на Светата литургия, си спомням, че ни покани да кажем символа на вярата на български и това много ни зарадва, понеже ние сме от Енория, чийто храм е посветен на Свети Георги и се черкуваме от години в този храм и сега в емблематичната ротонда на Кайро, нали, застанахме и пак казахме символа на вярата на български, както си го казваме в къщи. И пак имаше това чувство, нали, че насякъде си си от дома, дори на толкова далечно място. В музея на църквата се пазят... Със самите уреди, с които са измъчвали свети Георги. И колелото, включително, да. Нали, с което е бил. И коптските църкви в града също са многобройни, много впечатляващи и различни като атмосфера от това, с което ние сме свикнали. Ние се озовахме в една от тях, която искахме да посетим, църква в скалата, която то беше във формата манастир, на... Манастир. Да, в манастир, който беше във формата на амфитеатър. И изведнъж се оказа, че всъщност целият квартал е квартал на християни, които обаче тяхната работа е всъщност да събират боклуците на Кайро. И по случайност или по Божий промисъл се запознахме с едно момче, което беше крайно вежливо и любезно и гостоприемно. Ето се запознахме сред улиците. Да, не, в самата църква беше срещата ни. Да. И ни покани на сватба или на годеж на негова сестра. И така изведнъж, както бяхме гости на един от... Ние предишните вечери спяхме при много богат копт в луксозния квартал Хелиополис. Да. И изведнъж се озовахме в най-бедния квартал на Египет. Най-бедния квартал на Кайро. Където хората събират
То всъщност беше потресаващо да вървиш по улиците. Просто насякъде имаше огромни камари с целия буклук на Кайро, струпан, рециклиран, класифициран, да, класифициран по видове. Всяка улица беше специализирана, едни в пластмаса, други в акумулатори, трети в метал. Нали? И много ни очудваше, че това не са някакви, нали, хора кулшари. Повечето хора си бяха съвсем скромни, благочестиви хора, вярващи, топти. Ей, къщите им бяха... И отвътре беше перфектна чистота, поне в тази къща, в която ние влязохме. Насякъде имаше икони. Hello. She's younger than me. Who is this priest? Oh, this is one of the priests that used to live in Saint Anthony Monastery. Yeah, yeah. And those are my niece and nephew. This is my mom. Yeah. And this one? This is the one who is going to get married. Alan Yagir, please. Oh, Zelchev. Salam alaikum. I'm Tim. Nice to meet you. Hi, nice to meet you, Maggie. Very beautiful. Amma bu süreyena, hak bera. Hey. Yalla başlayalım. Това си мислихме, че наистина някакси като метафора някакси, как християнина, нали, сред цялата мръсотия, така да се каже, на света на страстите, на въобще на всички тези човешки неща, търси винаги доброто, бисера в човека, най-доброто в човека. И изчиства цялата тази мръсотия от света. Да. Това беше много впечатляващ квартал на тези забалини, както ги наричат на арабски език. В Египет имахме сблъсъка с пустинята и това беше едно от най-тежките места за пътуване. През цялото време имаше вятър, студ, пясък скърцаше в зъбите ни. И за първи път също така усетихме пустинята като мощ, като огромност и колко е страшно всъщност да си вътре в пустинята. И за нас остана непонятно как египетските светилци са успявали да преживяват вътре в тази сурова пустош. Египет е родното място на монашеството. Монашеството възниква по египетските земи. Всички огромни, как да кажа, тези светила, величия, като свети Антони, велики свети Макари, велики Свети Сисой Велики, Атанасий Александрийски, всички тези светила, всъщност тяхното място на покаяние са египетските пустини. И нямаше как да не се помъчим, колкото и да е трудно да стигнем до манастира на Свети Антоний Велики, основоположника на монашеския живот. И всъщност това въобще не беше лека задача, тъй като неговия манастир не се намира в близост до никой голям град или дори селище. Той е буквално наистина насред суровата пустиня между Нил и Червено море на изток. Всъщност живителната ивица, която пресича Египет, е река Нил и покрай нея минават всички пътни артерии.
и съответно е ивицата с обработваема земя и съответно с селища и градове. Отдалечиш ли се? Отдалечиш ли се на няколко десетки километра, си в нищото. Си в Сахара. Да. Навсякъде покрай Нил е пълно с тонни за вода и тъй като водата се просмуква, тя е винаги хладна в стомните и човек може да си пине. Отново трябваше да започнем този стоп на, нали, по-нелегално в камионите, за да се доберем без да ни забележат военните, тъй като по времето, по което ние бяхме там, 2019 година края, изобщо не беше позволено за каквито и да е поклонници въобще да пристъпват в тази зона. Това се променя, всяка година е различно, но точно когато ние бяхме, беше абсолютно невъзможно. Дори да си платиш скъп тур, точно заради високия риск от терористични актове. Наскоро беше имало един някъде по крайбрежието до известния курортен град Хургада. И в този смисъл беше изключително рисковано по някакъв начин от наша страна да се опитаме въпреки тези военни ограничения, но толкова искахме да се докоснем до това свято място, така че предприехме в крайна сметка и поклонническо пътуване до манастира на Свети Антоний Велики, който ни порази. Наистина беше като някакъв извор на жива вода, зеленината, финиковите палми в двора на манастира. Беше като нещо живо, истинско насред мъртвилото на пустинята. И монасите ни посрещнаха много гостоприемно, с отворени обятия, което между другото на всяко едно място в Египет, било то християнско или мюсюлманско, така ни посрещаха, но бяха веднага готови и за духовни разговори. Това е нещо, което, нали, ме впечатли, че някакси нямаше тази дистанция между миряни и монаси и някаква такава близост усетихме с тях. Веднага започнаха да отговарят на въпросите ни и си спомням как отецът, който ни направи тур из манастира, ни обясняваше значението на иконите, защо така се изобразяват коптските икони. Манастира е коптски, между другото, не е православен. С големи очи. Които малки устни и с длани обърнати навън. Да, очите бяха символ за това, че за да можеш да виждаш по-ясно Господ. Божията светлина. Божията светлина. Устата бяха малки, за да не говориш много празни приказки, а дланите, за да си откъснат от земните... Знак, че нищо не ти трябва от земния живот. Да. Да, че просто си се разделил и почти всички иконографски образци, които ние видяхме, коптски, нали, бяха изрисувани по този модел. И те малко напомнят като на детски рисунки, някакси наивни, обаче в същото време са много въздействащи, както византийското иконописно изкуство. Мен по някакъв начин, колкото е по-реалистична, ренесансова иконата, по-модерна, така да се каже, като че ли по-малко въздействие на мене лично ми оказва така молитвено. И тези, нали, почти като детски рисунки ми се струваха някакви върхови достижения на иконописното изкуство. Наистина са много красиви, образни, впечатляващи. Може би е интересно да направим някакъв паралел между... Въобще да разкажем за Коптската църква малко повече. Интересно е, че тя заради тази отдалеченост от православния център, по някакъв начин и заради отделянето, естествено, на Халкидонския събор, по някакъв начин са се запазили някои традиции в православието,
от древната църква. Да, това трябва да кажем, че това е много древна църква. Това е църква, която... Е от самото начало. Да, и не се е изменила много от, от първите векове. Традициите са наистина, както в православната църква, изключително запазени, ревностно опазени, нали, да не се променят. И всъщност най-голямата разлика догматично е това, че те са така наречените, нали, монофизити. Те изповядват Христос само в една природа, докато ние го изповядваме в две – човешка и божествена, които да, са неслитни, но неразделими. Докато всъщност при тях... те не са чисти монофизити. Има теория, че по време на този събор, поради грешка в превода, е станало това разминаване в разбиранията. Да, първо, че термините гръцките за ипостас, природа и същност тогава още не са били семантично изяснени до края по време на Халкедонския събор. Това става по-късно, по времето на Кападокийските отци, свети Василий Велики, свети Григорий Богослов. И някои хора, нали, твърдят, че всъщност те... Първо, че те не са участвали на Халкедонския събор, което по някакъв начин... Пак не е оправдание, нали, че след това не са приели вселенските решения на този събор, но оттам също в някаква степен започва, нали, това разделение. Това разделение. Първо, че не са присъствали, и второ, че, нали, те твърдят, че всъщност изповядват догмата за природата на Христос поред едни формулировки на свети Кирил Александрийски. В днешно време много теолози, така изследователи в темата, вече не ги наричат монофизити, а миафизити. Но това за нас, ние като не е богослови, нали, може, няма смисъл да се впускаме в тези детайли. Въпросът е, че въпреки тази съществена догматична разлика, която е от огромно значение в крайна сметка за нас, както Свети Силан Атонски говори, нали, за догматическото съзнание, че ти в крайна сметка трябва точно да знаеш на кого и как се молиш. Въпреки че нещо изглежда, макар и дребно, разлика само в една дума, в една формулировка, обаче в крайна сметка това не е просто някакво вглеждане и заяждане за думите, а наистина е фундаментално за вярата. Но въпреки тази разлика, в крайна сметка има и много прилики, точно заради тази древност, заради това опазване на традициите. И тяхната те са любов, тези тяхното отци. Желание да достигнат Бог и техния аскетизъм, в крайна сметка ги прави подвижници по духовния път. И благодата по някакъв начин се усещаше. Не можем да кажем, да, че я е нямало напълно. Особено ние на няколко пъти много се фрапирахме от нивата на аскетизъм в коптското християнство, които като че ли на пръв поглед са изгубени, може би, или поне малцина, нали, се подвизават до такава степен в съвременния православен свят. Или може би ние не знаем, дай Боже, нали, просто да не знаем, но на пръв поглед, докато там просто бяхме свидетели на аскеза, каквато е описана в патериците. Все едно си продължаваш да си сред свети Антони и Велики и свети Макари в съвременен вид. И още си спомням един коптски манастир с влизането ни в Етиопия няколко месеца по-късно, който направо не знаехме къде се намираме. Той беше в една пустинна област. И дойдохме при тези монаси с окъсани раса, които ядяха само една много безвкусна, ужасна палачинка, направена от... Тев, мисля, че беше. Тяхната не беше от тев, поне считаха, че тефа, което е такова местно храна. Растение, да, в Етиопия, много по-хубаво беше от сорго. Беше много кисела, твърда и горчива, нали, като хляб, изпечен на тиган. И
това нещо беше единствената им храна за закуска, обед и вечеря. В техния случай един път на ден само се хранеха. В нашия беше за закуска, обед и вечеря. Ние още на втория ден вече не можехме да следваме тази диета. Отделно, нали, кафето, което е... Етиопия се гордее с кафето си, че е родината на кафето. Те казваха за монасите, това е дяволска напитка. Не консумираме кафе, нищо, само вода. Но няма това, чай. Но това не им попречи да накарат кафе, един от монасите да ни изпече кафе, да ни го смели с камък и да ни направи кафе специално за нас. В стомничка. В стомничка. Да. И всъщност посрещането беше от този монах доста фрапиращо, защото той пожела да ни измие краката. Пак една стара традиция, която се е запазила напълно. И аз още си спомням това усещане. А при нас? Неудобството, мисля, което изпитах тогава, да. И не можех това нещо по никой начин да го приема. Как човекът ще ни измие краката, ще ги избърше и след това, нали, следващия... И ще ги целуне. Да. Това беше вече много ни смути и притесни, нали, че и така и тримата направиха с нас този ритуал по посрещане, по подобие на Христос, който е умил нозете на учениците. И много такива традиции има интересни запазени, например на техните литургии. Повечето хора се смятат недостойни да присъстват вътре в църквата и седят около нея. Хората, минавайки покрай оградата на църквата, коленичаха и целуваха, да, целуваха оградата на земята. Виждахме хора, които целуват земята, праха около църквата. Просто въобще таки, израз на такова благочестие, страхопочитание. И силна вяра. Никога не бяхме виждали, нали? Може би един човек ще видиш, който да е така, но там при тях беше масово. Всички хора И затова, нали, си мисля, че също имаме какво да научим или да се вдъхновим от тях, защото по някакъв начин все още пазят тази древна аскеза от светите отци, която, разбира се, я има и при нас, но, нали, в съвремието не е толкова очевидно. Не случайно отците от древни времена, нали, са населявали пустинята и са отивали там. И аз по някакъв такъв начин винаги съм я усещала, че липсата на форми, на нещо, което да прихваща вниманието ти, е някакси като символ, но вътрешно изобразяващо едно чисто съзнание, което е концентрирано само в Бог. Просто няма нищо земно. И в същото време това приближаване до смъртта, умирането за себе си, в пустинята се случва почти реално, поради липсата на вода, храна, близостта до смъртта просто е толкова осезаема, че в същото време някакси се изпълнява точно тези думи на Господ Исус Христос, че който умре, нали, за себе си, ще оживее в него, не е дословно цитирани. И точно това са правили и нашите свети отци.